Да. Първо реплики тука. Майстор Ники. Аз. Сменя бутала на задно магаре на багерното устройство на кейс. Тук уплътнители и такива работи. За целта буталото горе, ето го там вътре. Опа, трябва да бъде изкарано с пневматична система. Много силно. И това е бутало уловител, последно поколение. Пентиум, къв Пентиум 4. По-далече от взривната линия. Не знам колко далече ще. Да. Хайде! Стрелване след 3, 2, 1... Е, това беше. Бутало ловителят се свърши работата, определено. Това е прекрасно. Сега къде е буталото, се питам задачата. Добре.